Здравейте, приятели! Добре дошли в моя нов влог. Часът е 12 полунощ. Намираме се в гората. Сама съм и ще викаме Чарли, Чарли. Нека да започнем. Това ми е аутфита. Имам колениче, имам хелоински ногти. И да извикаме нашия Чарли, Чарли. Хора, Чарли, Чарли е тук и ще го питаме. Чарли, Чарли, тук ли си в този клип с нас? Не е в този клип. Чарли, Чарли, ще ни помогнеш ли да изплашим хората днес? Хора, Чарли, Чарли, нещо ни е сърдит. Дали е заради мен Харли Куин? По-страшна съм от него явно. Чарли, Чарли, ела при нас. Леле, хора. Чарли, Чарли, нещо ни е сърдит и не иска да бъде с нас. Чарли, Чарли, страх ли те от мен? Мале, хората даже не ми чува, просто и почна да върти. Хора! Хора! Чарли, Чарли, го е страх от мен. Дали ще се появи зад нас някъде? Добре, хора, ще го питаме още няколко въпроса и се прибираме, защото няма да намерим пътя към вкъщи и ще ни изяде някой вълк. Чарли, Чарли, искаш ли да си тръгвам? Ами хора, явно това беше днешния влог. Надявам се да ви е харесало. И до следващия страшен влог, в който може би ще отидем на гости на някои прокълнати хора. Или може да играем на Уиджа борда. Точно 12 полунощ да се върнем на същото място в тази гора и да гледаме за духове. Това беше от мен, хора. Надявам се да ви е било страшно и до следващия път.